Hey, why did you bring your... Аз съм като светкавица! Морис, изгубихме ли ги вече? Не, още са зад нас. Добре, тогава ги избутайте! Пази се! Още са отзад и никак не изостават. Време може е... Туровете! Деня на секвен... Стик. Летим, ние летим! О! Е, Другата стая! И аз не питам защо, а просто го правя! Добре. Ясно. Аз ще взема възглавницата. Благодаря много! Знаеш ли, размислихме за това. Всъщност не искаме да ходим. Аз мислех, че всички се вълнувате за него. Дейв, стига, знаеш ги децата, вълнуват се, после спират. Хайде, чао, Дейв! Чао, Дейв! Летим! Деня... може. Не може аз да загубя!